под импровизирания навес, който ще стане тераса. Тук сега да мога да работиме на сушина, че го преваля днеска 2 пъти. Може да го продължиме там до края на терасата. И нали, вече се поръчат панелите горе, да мога да се насложи, да си стане истинско вече цялото. После ще го затворим тук отпред, нещо до грама. Това практически тази тераса ще освои, ще стане хол. Защото аз вътре нямам хол, имам по една стая на етаж и по едно помощно помещение. 2 на 2,60, което в един вариант е баня, тоалетна и сервизи, а горе е гардеробна. Още не е станало. Тук някакъв винил метнахме от билбордовете. Ама какво се е раззеленило направо. Бао!